знаете ли това кой клип на Майнкрафт е? 6. Тук до мене Сашо. Днес ще играем на Skywars в няколко сървъра. Дали ще ви хареса? Надяваме се. Аз игра в премиум сървъри. Само да знаете. Ти знам. Не това. Чакай, доброто куче на бати. Тук има до мен едно куче хубавичко, казва се Нори. И той е йоркширски териер. Много хубав браде. Питайте Саша. Да. Хайде, почвай да играеш. Чакай, пише си паролата. Паролата? Да. Добре. На Skywars 0 или на Skywars 2? На какво си избереш? На 2. Малко са малко хората, после ще ги видя в Skywars 1. Дали има повече? Защо не можеш да... Не можеш да таковаш. О, влязох ли? Излязох ли? Вляза. Да, написах хъб. Ще изграм на Skywars 1 да видим са колко. Бая, голяма разлика. Това е голяма разлика. Много повече хора. Ще взема и тоските. Павел някога снима ли е клип? Снимам, но него се тъпи и вига да започва. Здравейте, това е кой клип на Майнкрафт и тук е до мен Берти и новият ми гост Ники! Или нещо така подобно ги започва. Той е тъп, Павел. Снима тъпи клипове, които са много яки. О, благодаря. Ано го направи и само вика и чао. Това му е единия клип. И чао. Да, веднага неговите му излизат на ленти. И чао. Само се вика и чао. Имаш ли така кирка за камък? Чупи диня да имаш какво да ядеш. Имам. Да имаш 10 ябълки. Ходи до това островче. И загради се отсекали максимум. Има някъде чест. Не знам дали има, обаче аз ще взема малко дърво. Чупи. А за какво ти е дърво? Да имам блокче, защото ти нямам да ми стигне до средата. А, добре. Какво? Какво ти пише? GTM, my team. Чай сега ще го питам. Чакай, ще му отговоря. Нищо не го разбирам на това. Ха-ха. Там ли е средата? Малко лаги сърва. Некой ти хвърли въдица в газа. В газа и аз имам, пъти му фърли това. Ти го тъй. Това. Да, баба ти си е обедна. Добре. Те що? Та слуша. Да. Спи. Ха-ха! Идиот! Ти си издървен, не ми чакай. Help me! Докачи се паза газа.
Бре, как му оцели? 2 пъти с въдица, момче. Такура е. То как те хваща, ти като патка ти излиза. А това по-силен ли от тебе? Да, бе. Кажи наистина. Не. То умре. Как ми стреля мамката ми? Защото беше с въдича. Скинар, сега ще напише. Чакайте. Дали става тук? Скин. Сет. Не. Простете. Ти ли прадна? Не. Нори прадна. Извиняваме се. Как пръцна леко. Що пак стоиш тия скин? Не съм с скин. Не са скин на брони. Що другите са тъпли. Другите не мога. Някой не мога да ги няма. Аз съм О, като ми нападцата. Знаеш как? Тихо. Такъв масаж. Тим. Искате ли тим, бе, тапаци? Сега ще му пиша, аз качвам. Виждаш ли ме? Пиша му, аз качвам, виждаш ли ме? Виждаш ли ме, грозник? Кой писука такъв? О, Ти как го щупи видели? Подърчи. Почваш! Чест да виждаш, чест видях. май не. Яйче нарезах пала. Макси нарезаха пала. Виж. Не. Това го пускай. Какво Я го това? сложа на масата. Бързо. Ще го добия. Имахме теснителска програма. Така да сложим. Според Как мен това е същите по-добре. неща? Не се същи, имам снежни топки 200 ли. Ох, Имам и лава. вие снимали ли сте някога през живота си? Говоря на потребителите. Друг път вече ще започвам. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм... Ох, как лага! Сега се сетих защо лаги. Пипах си мишката. Стори за лага, много гадно се вижда. Чеш? Също друг път към... Ям брадва. За дървото ли? Трябва ми още малко, ще им трябва дърво за... Малко бавно се излага. Скоро ще свършим клипа. А защо? 9 минути.